Напоследък доста обсъждана тема е финансовата страна в тениса. Целта на всеки играч е да стигне до WTA и ATP турнирите, или съответно при жените и мъжете. Но междувременно пътя до тях е доста тежък и самотен, бих казал. Ти сам ли пътуваш по турнири? Има ли някой с теб? Да, наистина е така. За по-широката общественост тези факти, тези неща не са толкова понятни за тях, не са толкова добре запознати. Повечето хора си мислят, че когато гледат най-добрите играчи по телевизията, че всичко в този спорт е розово, печелят се огромни суми пари, но не всичко е така. Мога да кажа, че играчите, които са извън първите 150-200, така, имат доста тежък път, докато се опитват да пробият до световния тенис елит. Защото наградните фондове на турнирите, които играем, включително и аз, не са толкова високи. Точките са по-малко. Съответно, не можеш да си позволиш толкова голям отбор с теб, който да пътува и да те подкрепя. И да, лично аз последните няколко години така започнах да пътувам по-често сам. Мога да кажа, че на 50% от турнирите съм сам, но другата половина взимам някой с мен винаги, особено на по-големите турнири. Както беше миналата година, играх доста турнири от Веригата Challenger. Защото на високото ниво няма как да се справиш сам и въобще по принцип няма как да се справиш сам, но финансовата гледна точка те притиска да пътуваш сам, да се лишаваш от много неща, които, пак казвам, за много хора не са ясни. Така че наистина е много, много трудно. В колко от случаите на турнири от ITF успяваш да си покриеш разходите с награден фонд? В повечето случаи, когато стигнеш полуфинал, финал или спечелиш турнира, но това пак е много относително, защото зависи къде се намира турнира. Пак казвам, дали някой пътува с теб, защото на този човек трябва да му бъде платен дадения хонорар за определеното време, което е с теб, и всички разноски, които са по пътувания и храна, хотели и така нататък. Така че доста относително, но смея да кажа, че полуфинал-финал и спечелването на ITF титла така ти позволява да си покриеш разходите и да бъдеш на плюс. Малко цифри. Около 280 милиона долара за наградни фондове се пръскат ежегодно за тениса, но 60% от тях отиват в джобовете на 1% от водещите играчи на ATP и WTA. Всъщност, какво трябва да се промени според теб? Готвиха се, промени се обсъждаха. Те дали биха довели до желания резултат или на друго място се крие ключът към това за по-добро разпределение на финансите в тениса на световно ниво? Да, наистина. Това е един огромен парадокс в нашия спорт. И наистина е доста жалко, че точно тези цифри, които ти спомена, биват разпределени на толкова малък процент от професионалните играчи. Защото аз мисля, че ако си в първите 400 в света, в която и да е професия, ти трябва да бъдеш много добре заплатен, и това означава, че си един много добър професионалист в това нещо, което правиш. Тази тема лично в тенис средите е доста избягвана от Международната тенис федерация, от организацията на ATP, тъй като е, как да кажа така, един тумор, от който те се опитват да се измъкнат. Но ще им бъде много трудно, защото играчите, които сме ранкирани след 200 в ранглистата, искаме да си отстояваме нашите права и това да бъдем по-добре заплатени. Наистина се опитват да направят някакви промени, но аз лично мисля, че те са така малко прах в очите на хората, защото разликата между наградните фондове е огромна и съответно между точките, така че лично аз смятам, че за да се променят нещата, те трябва да увеличат драстично наградните фондове на по-ниско ниво, както и точките, защото ако увеличат само парите, ти ще бъдеш финансиран стабилно и добре, но ще трябва да играеш изключително много мачове, за да достигнеш определена ранглиста. Докато те си позволяват с малко турнири, малко победи,
доста добри финансови възможности и много точки. Това ги прави невъзможни за достигане. Добре, какво друго освен тениса те вълнува в живота? Да приключим с тежките теми от тениса. Аз съм отворен човек и така гледам да се интересувам от абсолютно всичко. Но разбира се, не искам да се вманячавам към някаква определена сфера, така че съм отворен към абсолютно всичко. Авантюрист ли си? Опитваш ли нови неща? Да, разбира се. Опитвам постоянно да се предизвиквам по един или друг начин. Така че постоянно пробвам нещо ново. Дай пример. Професионален пример мога да ви дам. Така първото нещо, което ми идва на ум е винаги, когато ме е страх, винаги когато се чувствам несигурен, гледам да направя точно това нещо, за да мога да преодоля страха си. И това, разбира се, влиза в ежедневието ми. Така че не мога да се сета конкретно за някакъв пример, но се опитвам да атакувам това, което ме е страх и това, което се чувствам несигурен. На много спортисти, даже в договорите им влиза клауза, която им забранява да пробват други спортове, да практикуват други спортове, пък да не говорим за екстремни. Кое е най-екстремното нещо, което си опитвал? Примерно, скачал ли си с парашут или рафтинг? Не, но една от целите ми, от желанието ми е да скоча с парашут, да скоча и с бънджи. И мисля, че съвсем скоро време ще ги осъществя тези неща. Просто нямам толкова много свободно време, но със сигурност искам да опитам адреналина и да вкуса от тези неща. Разрешено ли ти? Да. Защо не? Все пак аз нося отговорност за всяка една моя постъпка. Все пак нашия спорт е индивидуален. Да, но имаш екип около себе си. Да, така е. Които те винаги, когато предприема някакви такива решения, от време на време, особено когато избирам да играя в футбол, което е доста рисковано, така се поскарваме с тях. И аз знам, че те са прави, но някой път просто самото ми желание да поиграя малко футбол така надделява. Знам, че не съм прав, но просто усещам, че имам желание да го направя. Да, човек трябва да има някакъв начин, който да разнообрази само тенис, как да се мотивираш да продължаваш. Така, наистина, все пак ежедневието постоянно така в един момент, ако мога да кажа, задръства човека и е нужно той да има място, където може да се освободи, да разнообрази и да зареди батериите. Ние няма да рискуваме с нещо екстремно, за да не носим сериозни последствия, но разбрах, че никога не си играл снукър, затова ще опитаме да видим дали имаш талант. Да, може пък и да имам някакви скрити възможности да практикувам този спорт.